ти ме питаш. Що ще бия сам? А може би искаш се отровя. И да се хвърля в арма. Ако съм се превърнал в собствена си сянка, нима искаш да изтръгна единствената нишка, която още свърза сърцето ми с някогощо ми сърце. Кажи бе, Филип. Не промяваш, какво се случва? Не. Да, съм мръсник. Истински мръсник. Обичам виното. Обичам хазарта. Жените. Истински мръсник. И ще ти кажа и друго нещо. Ако ти почиташ нещо у мен, то е това убийство. Знаеш ли защо? Не. Защото хора като тебе не биха го извършили. Искам да ме запомнят какъвто съм. Дори да не презират. Аз разигравам човешки живот върху гроба на Александро. Аз имам меч. Не вие, за съжаление. Аз стигам до крайност. Не вие. За съжаление. Така че спести си въпросите и виж реалната картина. Благодаря ти за доверието.